Гутен Морген! Така, здравейте на всички. Първо, искам да благодаря за голямата подкрепа. Аз направо не съм очаквал, защото от последните влогове имах някакви странни проблеми абе много благодаря. В смисъл, гръмна. Първият влог направо гръмна. Сега какъв е плана? Сега е 10:40. 10:40. Пия си работите. Отивам на зала, снимам ви клипа, снимам тренировката. Прибирам се, оправям се, отивам... Къде отивам? Отивам на изпит и след това ще видим какво ще правим. Трябва да се обадя... Това постига. Така. Имам БЦА и някакви други работи вътре, не знам какво е. В смисъл... Това е най-хубавия шейк, който може да имаш някога. Така. Изпил съм едно кафенце сутринта. Слагаме... Чакай, това не е бустера. Добре. Слагам 2 лъжици БЦА-то. По принцип е бустер. Въх. 2 лъжички. Да го почувстваме много хубаво. Това е... По принцип ми казаха, че вече не е много добре. Но, става. Гръмна положението. Така. Отиваме. Сега много се чудя в коя зала да ходя. Защото, по принцип, с едно приятелче ходихме в една зала, дете 24/7. И тя е мъничка. Сега ще ви покажа, аз там отивам. Или да ходя в Пулса в центъра. Обаче, ако ходя в Пулса в центъра, трябва да съм постоянно с страници, пък аз много ме раздълно с раници. И трябва да съм постоянно с страница, там да се къпя, там да се оправям и да ходя на работа след това. Или след работа да ходя на зала. Не че ми е голям проблем, но в началото поне, докато свикнам да снимам, да си ходя в малката зала и след това. Много е студено, човек. Пак след това, като вече съм поотпуснал малко, да си ходя в Пулса и... Ще го измислям, защото сега е много студено, не ми се върви. Сега е на 10-15 минути. Толкова сега е на 10 минути от нас. Пък Пулса, защото нямам книжка, нали? Ето какво ще направя сега, като се побера от залата. Ще седна да решавам листовки. По принцип съм минал теорията. Теорията съм минал и ми остава само да ме пусне на изпит, да си взема листовките и да почнем кормунето. Кормунето ще го взема за 1 месец макс. В смисъл таван. Аз ще карам всеки ден. Така сме се разбрали с инструктора. До 1 дни, до 2 месеца да не се изхвървам толкова много. Искам да си взема книжка. И кола. Колата, по принцип си искам BMW, ама ръката ми замръзна, носа ми замръзна. Като искаш да ставаш нищо. Отивам да пея кафенце на замъка, тогава отивам на зала. Добре, оказах се, че няма да пея кафе на замъка, почна много в вашата бустера. Направо вежите ми изтръпнаха. Всеки ден ще качвам в 7 часа. Може да са по 8, 10, 15 минутки, ама трябва да влезем в алгоритъма, да може YouTube да ме предлага повече. Пък вече не съм любен с коса. По принцип, човек, бях много як с коса. Супер як бях. Стана една ситуация. Смених си фризора точно 1 път. Аз ходя при една приятелка на майка ми и тя ме пострива супер добре. Винаги. По един и същи начин. И реших,
ще ще сменя фризура, да пробвам как е при друг. Казах му: брат, вземи ми малко. Пък по принцип мъжете не могат да постригват големи коси. Трябва да се... така съм чул, че жени постригват големи коси. Отидах при него, казах му: брат, вземи ми малко. Нали? Мъничко, съвсем малко. Ще ви пусна клип. Сега. Ще ви го прикача. И маняка ме върза така горе. На копчета имаше, не знам. Как ще го направя? Забравих смисълта. Че се измори да държа така. Ма върза, почна да реже там нещо, не знам какво режеше, какво правеше. И... О, не, така. Почна ми хареса. Какво правеше, накрая ме пусна човек. Като се видях, останах потресен. Маняка ми взима 25 ля. За тази пострижка. Или повече, не знам. Пък моята фризорка ми взима 15. Ще гледах какво става. Нали, сега не съм се постригал, но се измърх. Чай си почина малко. Почваме да се спорим. След това ще ми да прошка ашото. Ръцете да си изпрашва. Бъдешко. Разбрахме да така. И... едно отлично бър. От ме сам. Такова е, да се прем. Сега ще ви покажа как се движи по-късно съм тръгнал. Да видите си след хапа какво става. И... да ви бъдете. From добре. Преста, да. Това ще ви разкажа по-нататък какво съм взимал. Нищо. Какво съм взимал, какво съм правил. Лошото е, че трябва за диабет, че съм с диабет. И те неща, които взимах, от них не са окей. Изобщо не са окей, защото не спира действието на инсулина. Цялото действие на инсулина не спират. Е много лошо. Затова се стягам. Почнах се храна горе колко трябва. Справях се цяло сладкото. Папно се стига. И това е лошо. Много е лошо. Не ми пречат ни на диабета. Пречат ми на другите друга много, защото ми се вмагава кръвна кожа. Не мога да обясня това причина. Затова промяната е тук. Тук и сега.
Имам още една серия за първо пралици, технич пралици. Пусна камък се брат съм. Я видим са колко лици мога. Знам, че бая време съм тренирал. Ох, майко. Много слабичко. Да пробваме срамото себе си, човек. Така, започвам с сгъвания бицепс с 10 десятки. Няма да се свървам 12,5 с десятки. Почвам да знам къде ще правя телефон. Сетих се. Видях. Почвам загряваща с десятки. Качвам 12,5. 2 серии ще правя. След това ще правя бицепс и трицепс. По принцип това е най-удачното за растение на мускул. Да ти стане по-голяма ръчичката. Свърших зала. Сега се прибирам. Много е студено. Много. Ще умра тут. И прибирам се, обработвам клипа. Може би ще добавя някаква част, ама нямам време. Втора смена съм на работа, нямам кога го пусна. Затова ще направя ремайндър 7 часа или 6-6:30-7 да се пуснем тогава и натискаме яко. Искам до края на годината да стигнем 10 000 абоната. Не знам какво ще правите, ама просто трябва. 10 000 абоната раздаваме на лада. Казал съм го още преди това и сега пак го казвам. Една ладичка на някой, който си избира. Там има някакви сайтове, ще избираме. На 1000 абоната ще видим какво ще правим. Ще пусна мърч. Така, добре. Чао. Забравих да кажа да се абонирате си, да харесате този влог и да го споделяте. Ама, вие си ги знаете тези работите и че вие сте мои хора. Дайте идеи, пак благодаря за голямата подкрепа. Също много хора ми пишат за колаборации. Какво става, човек? Смисъл? Ще го правим. Като съберем няколко човека от Бургас, ще гърмим, рейш, направо. Затова действайте. И пак, много цювки. Айде.